Деца с и без увреждания от 14 училища и 3 детски градини се включиха в спортния празник. Те се състезаваха по народна топка, футбол, лека атлетика, щафетни игри, тегляне на въже. Имаше и надпревара с инвалидни колички. Целта е да си помагат, да се научат да бъдат в обществото, после и като пораснат, да ни отритват хората с увреждания, да им помагат и да бъдат заедно с тях, да не се плашат от тях, особено от тези деца с колички, които са с ДЦП, от аутистите, които някои от тях са с хиперактивност. Сред участниците беше и 29-годишният Христо Иванов, който тренира вдигане на тежести от 10 години, т.е. деформация на крайниците по рождение. Тежи само 52 кг, но с лекота вдига над 100 кг щанга. Миналата година е спечелил републиканския шампионат за спортисти с увреждания. 132 кг дигам и аз се чудя просто на себе си как го правя. Трябва да има желание. Аз по някакъв път съм викал съм на себе си, ме мързяла да идвам да тренирам. Викам, после като си замисля, викам, защо да не идвам, Това е голям шанс за мене. И виж, както сега почва да ме викат на големи състезания, сега имаше световно, ще да ходя на световно в Дубай, нали? Но нямаха финансовата подкрепа, нямаше кой да ми помогне да отида. Въпреки това, Христо има спечелени 36 медала от състезания по вдигане на тежести, тенис на маса. Сега тренира усилено за Олимпиадата след 2 години. Искат ми 150 кг да дига и ще направя всичко възможно да го направя това нещо. Искам просто за себе си го правя, да прославя града Русе. Тренерът на Христо, Кръстина Атанасова, казва, че той работи наравно с всички останали спортисти от тежкоатлетическия клуб. Затова има и големи успехи. Спазва се режима, който му е необходим като на един спортист и показваме, че човек в неравностойно положение може, стига да има желание да спортува и да се реализира и да постига високи резултати. И благодарение на това завоюва вече републиканския титул за миналата година, като в началото на тази календарна година участва и на кръг от Европейската купа, където се изкласира на 3-то място. В спортния празник се включиха и няколко русенски клуба по лека атлетика и художествена гимнастика, които показаха своите умения. Според организаторите, подобни инициативи трябва да има по-често, а не само веднъж в годината. Много и за нас, които организираме това нещо, се наели да го правим, най-голямата радост е блясъка в очите на децата. Всички участници в проявата, която е със съдействието на община Русе, Сърце, бяха наградени. Те получиха грамоти и спортни комплекти.